на Черешов масив беше убит зверски тази нощ в селището на Кюстендилското село Шишковци. Той е бил нападнат от група роми, които го пребили до смърт. При инцидента пострадали още двама пазачи, мъж и жена. Те са настанени в болница с счупени крайници. Сигналът за екшена е подаден в полицията тази сутрин. Самотен възрастен мъж беше пребит до смърт от двама непълнолетни в пловдивското село Голям Чардак. Нападателите нахлули в дома на 82-годишния старец с намерението да откраднат пенсията му. Нанесли на човека множество удари по главата и след това го удушили. С намерените в джоба на жертвата 6 лева си купили кебабчета, цигари и наливни. Младежи от ромски произход пребиха пътник и градския транспорт, защото им направил забележка, че пушат в автобуса. Колегите от ПРО-БГ бяха на мястото на инцидента. Двама ранени полицаи от Варна и млад мъж са в болница след сбиване с строители. Снощи в късния календар ви съобщихме за инцидента. Цивилните полицаи се намесили в скандал за пари между работници от село Игнатиево и собственик на имот, на който те поставили улуци. Мъжете заплашили полицаите с газов пистолет, а единият от служителите на реда е ударен с метална щанга по главата. Заради конфликта близките на работниците, които са от ромски произход, Бус с цигани от фамилията на Кирил Рашков тръгват нарочно да гонят момчето, той си разкарва кучето и го влачат 10 метра. 10 метра може да закарат, да имате там има кръв, по пътя за болницата момчето почива. Като имате предвид, че същия ден са подадена молба за заплаха справена от Цар Киро към това момче и към момчето от неговата компания за смъртна заплаха. От фамилията на Рашков? Да. Момчето се разкарвало кучето и са го бъснали нарочно с буса, са го пригазали и се избягали. Нощи те минаха през полицията, бе. Пригази 3 души полицаи. Вижте колата му! Кой се е подписал? Това е корупция! Пропуск! Пропуск, общинска полиция! Пропуск! Ето, вижте как пази държавата, вижте! Предния ден 2 деца са се скарали от ромски и от български произход, което е прераснало в свада и между родителите. На този етап са установени голяма част от участниците в инцидента и в момента издирваме водача на буса, който е причинил смъртта на малото момче. И някой прибит има, и деца има прибит от Цар Киро, и на всички други са заканал на много хора от селото. На Гиори сме били, такива сме били. Не може така всяко да вари през къра и да прави каквото се иска. Бил Цар Киро, колкото Цар Киро. Се е цар, той е цар на тяхните цигани. Не е цар на селото. Те мислят, че като имат пари и живота е тяхен. Как го мислят те? Да, те са господарен това село, толкова години берем дерц с тях. Искам Киро цигна да го няма тук Рашко и да ги няма изобщо.
127 арестувани, такава е равносметката след вчерашните пожари в Катуница. Шофьорът, прегазил 19-годишния Ангел, също е задържан. Как премина нощта и каква е ситуацията в момента, сега включваме нашия репортер Миролюба Бенатова. Мира, здравей! Здравей, Ирина! Намираме се в село Катуница пред две от опожарените къщи. Вероятно чувате звука. Това е звук от няколко десетки мотори, които току-що пристигнаха. Това са мотористи с различни регистрации, които дойдоха да изразят своя протест срещу смъртта на 19-годишния Ангел вчера, който да припомня все пак защо сме тук изобщо. При една катастрофа, предизвикана от бус пълен с 6 души, близки до ромската фамилия на цар Киро, загива 19-годишния Ангел, който е близък на друга фамилия, която, знае се, от години има някаква вражда с цар Киро. Момчето, по думите на неговите близки, които са станали неволни свидетели на тази катастрофа, е било умишлено сгазено от близките на цар Киро, като бащата на момчето също е присъствал и се опитал да спре катастрофата, но за съжаление това не се е случило. За момента е обявено, че в центъра на Катуница се случва мирно шествие на майки. Факт е, че бяхме изненадани от моторите, но очаквахме, вероятно майките наистина се намират в центъра на Катуница, където ние за съжаление не сме в момента, но след това със сигурност ще ги посетим. Също така се знае, че в близкия час ще започне поклонението за смъртта на 19-годишния Ангел, малко по-късно след обяд. Добър ден, господин Рашков търся. Да. Къде ви намираме в момента? Защо? Дали сте на разположение на полицията или сте в Катуница? Значи вижте какво. Полицията си знае работа, хората знаят какво да правят. Тук от няколко страни ни охраняват къща. Сега те, ако чувстват, че ние сме виновни, ще напребират там, където не е местото. Отдавна има напрежение и хората от Катуница се оплакват, че ги тормозите. И това не отговаря на истината. Това е една екстремистка група, банда, една бандичка, малка банда. Ами цялото село едва ли е една банда? Няма такова нещо. Хората от Катуница искат да се изселите от селото. Защо аз да се селят? Да се изселят те? Защото се чувстват, че са престъпници, да се изселят. Също така хората се питат откъде имате пари за палати и скъпи коли. Вие откъде имате пари за палати и целия български народ? Аз нямам палати, господин Рашков. И аз си тогава ще... Кирил Рашков, известен като цар Киро, е роден през 1942 в Столипиново. Сблъсъкът му със закона датира от 1984 година. Арестуван е за притежание на злато и валута. От дома му тогава са иззети над 2 милиона лева. В зората на демокрацията регистрира първата си фирма за алкохол. Заводът е край село Катуница. 4 години по-късно отново попада зад решетките за производство на фалшив алкохол. През 1998 основава партия Свободна България, чиято цел е да вкара ромите в политиката и икономиката. Само преди 2 години митничари се натъкват на негов нелегален цех за дестилиране на етилов алкохол. Щетите за държавата бяха близо $500 000 лева. Тогава Рашков обяви, че е натопен. Да, имаме меласа, да. Имаме. Меласа не е предмет на престъпление. Но аз няма да се обяснявам сега. Ма не работи колоната, те лъжат.
През годините Рашков има сблъсъци не само с закона, но и с медиите. Точно преди година той държа в плен няколко часа пловдивския журналист Емил Кацаров, който подготвяше разследване за имотите на фамилията. И той така доста гневно ми заяви, че момче, ти от тази кола няма да излезеш, докато не ми дадеш касетите. Аз му обясних, че това в момента, който прави абсолютно незаконно и то е подсъдимо. Той каза, не ме интересува твоя закон, такива като теб в Ирак ги бесят по дърветите. За отправените смъртни заплахи към колегата ни беше арестуван внука на Рашков, който беше осъден по бързата процедура на глоба от 3000 лева.